гости, макар че е мрачно и дъждовно навън, повярвайте, не е време за сън. Който вкъщи се стои, веселбата ще пропусне и няма да разбере с нас. Се насладете на празника, златна есен, поздравете! Отново е есен, отново падат листата, със своят мек килим покриват земята. И вятърът есенен отново ги гони, разпърква ги там и ги отнася. Уважаеми родители, звука на телефоните намалете, нашите актьори с аплодисменти наградете и в приключението се включете. Птички литнаха на юг, щетка и борички, есен идва тук. Тръгна из градини с плодове и цветя, вред където мине всичко шарча.
Всички казват, че била млячна, огъчна, мъглива, мратовита за ядрева, сама си на света и зъвна гъста. На похрана на килимче, бутушките любими, мока просто е така да си сляпа пък. Вашите стихотворения са чудесни. Разбрах, че ме познавате и ме очаквате. И аз съм ви приготвила по един мъничък подарък. Ето в тази кутия. Затворил го добре, за да не се изсипе нищо от нея. Но и заключих с 3 вълшебни листенца. На тях написах моите вълшебни думи. И за да не забравя магическите думи, Тука. видях ръка ги носеше през горската поляна. И сега без тези вълшебни листенца аз не мога да отворя кутийката, нужна ми е помощ. Деца, ще ми помогнете ли? Ще трябва да намерим тези вълшебни листенца. Ще го направим заедно, нали? Но погледнете полянката на какво прилича. Какво е това? Какво е това? Вятърко, колко били си направил? Какви са тези бобуци? Откъде идват тези бобуци в гората? На ятата. Кой ти донеси в гората тези бобуци? Вятъра! Добре. Ох, какво да правя? Има коси. Добре, чакайте малко да помисля. Чакайте сега малко да помисля. Шума и обидата. И да измислим какво да правим сега с този. Сетих се вече. Сетих се. Ще приберем всичкия буклук. Заедно. Къде, Марчи? Хайде сега. Това какво е? Стъкло. Къде трябва да приберем? Хайде да приберем стъклото в зеленото. Внимателно. Къде трябва да отидем? Какво стана, майко? Нищо, за него има тенците. Айде, право, хайде. Марчи, в правилния контейнер ли се изхвърля хартията? Браво! А това какво е? Метал и? Пластмаса. В кой контейнер? Браво на децата! Хайде да почистим пластмасата. Внимателно. Чакай. Ти ще дойдеш сега тук при мен и ще проверим дали всичко е прибрано. Дай, ще го изхвърлим в правилния контейнер. Къде? Браво на Марчи. Така. О, полянката е много красива. Хайде сега да погледнем, Марчи, всичко. Как трябва ли? Тук? Ама аз забравих тук ти. Какво трябва да се изхвърля?
Няма го, дай сега, ще се смъчка. Добре. Думичките, вълшебните магически думи са. 1 и 2 и 3. Чето замълчи. 1 и 2 и 3. Така се подигни. 4 чата 6. Само 2 листенца.
знаете, че в нашето обучение по всички образователни